Здравейте! Аз живея в Източна Европа, в държава наречена България. Тук сме в период на преход, който продължава вече 18 години. По време на този преход емигрира половината население на страната ми. Емигрирането прилича малко на самоубийството. Не знаеш дали човек от страх или от смелост го е направил. Малко от хората, които останахме тук, гледаме на нещата от хубавата им страна. Трудно е да оценяваш каквото и да било, когато ти се налага да оцеляваш. Особено когато пред себе си виждам само парадокси, протести, корупция, обърнати ценности, буклук, негативизъм, пазар на черно, лоша здравна система, замърсен въздух, продадена природа, усъкътен разум. Който е бил в съзнание преди 89-та година, поне вижда какво е спечелил и какво е загубил. Аз не виждам нищо. Остава ми единствено надеждата и вярата. В киселото мляко, в бозата, в дърветата, в добрината на някой човек. В това, че лошите ще си получат заслуженото, че ще се усмихнат днес, че все някой ще ме забележи. Аз живея на същата земя, на която и вие. Аз съм едно от вас, дете на света. Това е моята история.